Добър ден. Погачи всеки ден. Всеки ден погачи, да. Айде. Добре, заварли. Така. Давай, Минко. След сега приятел смениме сметките и маслошите храним и тогава. Пак е четвърта градска? Да. Това е базата. Това е базата. Финансиращия орган. Това е тук за скълнител специално да те снима. Дали на вас? Значи четвърта многопрофилна фирма, две бази. Ние се намираме в Аз съм извал тая долу. 35 легла, 28 души работят, за белодробни, за програмни, за Кое сме сме? Друго? Къде? Тебе е важно да се спре увреждането на дроб. Продължавайки да се уврежда, нищо не може, медикаментозно не може нещо да направи. Втора градска. Да, че използваме. Ела, Стела, ела, Минко и ти да изкажем. Добър ден. Добър ден. Пак добър ден. Така. За ремонтите, те излизат един по един. След това нашата политика беше първата приватизация, която направихме за работа много добра. Всички пари отиват по училищата и болница. Тази болница, понеже е на нафта, харчеше огромни пари, които програмата беше стара. Бяхте подменили, бяхте колко са доволни пациентите, с това, нови апаратури, екографии, с тези пациенти изкарахме до руски паметни да ги прегледат и да бъдем добра. Така че, пак и вие си имате да ми представите пациентите да са доволни. Поздравявам колегите, персонала е толкова доволен. Ето това, което се плати за радост парите. Много внимателно питахме от правителството и си правихме тези ремонти. Както искате, така го гледай. Ето аз го докарвам.